Ето тук на калника има една забележка, която може да видите. Това не е фатално. Първи собственик на колата съм. Закупил съм я от Auto France. Стриктно е поддържана. Всеки ремонт и смяна на част е отбелязан в сервизната книжка. И това е другата забележка няма да се вижда. Така ще дам светлината по вратата. Това е по външния вид. Не е имало сериозни удари, никога челен, никога челно, само някакво отдраскване. Така, ето е отвътре. Как изглежда кората, тавана. Сега ще запалиме. Това е JVC с Bluetooth. Може да си свържете директно смартфона към него. Така. Ето и километрите реални. Газовата уредба приключи, защото преди малко пътувах с нея. И в момента я карам, докато тече обявата, не съм спрял движение. Тук още салона да покажа. Това е ековинетка. Ако я купите и сте от София, с нея може да пътувате в Германия. Тя е валидна до смяна на автомобилните номера. Така, двигателя забравих да покажа. Двигателя. Поддържам го чист. Ние го един път годишно през лятно време. Газовата уредба. Това е на BSM. Това е. Колата общо взето качвате си и карате. Пътувам много с нея, предимно в чужбина. Любител турист съм и не мога да си позволя да не поддържам изправен автомобил.